нали? Да, разкрини упражненията. Ето защо и аз не напълнея. Аз ги правя тези всеки ден и сега, затова ще ви покажа и на вас как да ги направите. И ще ми отнеме 3 минути. Няма ви отнеме повече, нямате време. Пригответе си преди това абсолютно всичко. Както каза Жоро, сега едно си снимате рил на живо. Започвате с това. Време, пак, за аз са едни маслени сладки. Колко като обичам. Си натренирал много, нали, после да си оправиш са. В една купа слагаме първо 80 грама захар. Няма слагаме много захар, нали, все пак повече спортуваме. Яйца слагаме. Тук наистина за тази рецепта не ви трябва абсолютно никакъв миксер. Не трябва да бухват, да разделяме белтъци от жълтъци, да стане хубав такъв по-жълт крем, както се става, когато ги разбиеш много хубаво. Трябва само ето така, леко да ги разбиеш. Към тях слагаме ванилия, разбиваме ги още малко и сега добавяме малко масло. Маслото може да се го замените тук в случая и с кокосово, също става много хубаво. Да, може да добавите и малко кокосови стърготини, но аз правя тази класическата рецепта, която си я знаем от едно време от тефтерчетата. Но винаги Жоро скъп интерес гледа, се едно, аха, прибира се и почва да ги бърка. Ама Жоро, виж колко е лесно. Тук трябва, ти го имаш това качество, да помниш, трябва да запомниш само грамажите, нищо повече. Имаш 120 грама брашно с малко набухвател. Да. Така е. 115 ти е маслото, 80 захарта и 2 яйца. Виждаме изписано, така че може да не казваш. В момента ги виждаме. Жоро има повече такава слухова памет. Добре, затова. Тя от той ми е много добър приятел, все пак. Така е, така е. Ето, разбъркваш. Така хубаво, става малко по-трудно, има напън. Има. Да, затова усилваш малко оборотите, ето така. И ето, как става сместа. Няма нужда от абсолютно никакъв миксер. Колко време ни отне? Много малко време ни отне, аз съм сигурна. И сега ти трябва ето една такава формичка, да, която е за мадлени. Това са тези сладки от едно време. Преди бяха метални, сега вече ги има ето така силиконови. Да. И слагаш по половин лъжица супена или да напълниш формичката ето така до половината. Защото ще бухне жора. Точно така. Слагаме от тях, ги пълним хубаво и след това трябва да ги изпечем за 15 минути точно. На 180 градуса. Добре, имаме ли изпечени? О, имаме изпечени, ето. Все едно съм го напълнила. Да. Ето ги изпечените. Вече имаме. А някои може би се получат леко ето така с ръбче, не се притеснявайте. Не ви пече равномерно фурната, това означава. Да. Може да инвестирате в друга. И тук имаме шоколад, който съм разтопила леко на водна баня. А може и с шоколадче да ги направим. Да, ето така леко потапяме. Браво, Светлана. Може на една хартия леко ги оставите да се отседят или директно да си ги сложите ето така. А сега защо е слаба Светлето, освен че готви толкова вкусни неща, тя никога не ни показва за разлика от Никола как се ядат тези неща. Да. Тя само ни ги прави и никаква демонстрация. Аз никога не съм я виждала Светлето да яде. Физически, да, я. Не, да разваляш илюзията за теб. Е, направете си мадлени, хапайте си сълта и неделя и си почивайте от нас, но в понеделник ви чакаме задължително в 9:30. Нова в сърцето на леопарда. 1, 2, 3. Влизаме. Истории от границата на НАТО с Русия. Сега ще става все по-интересно. Събота в темата на Нова след новините в 19.